Цифрови комбинации в асансьор, които те пращат в друго измерение. Наскоро четох за една легенда, наричат я Elevator Game и става въпрос за това, че ако натиснеш комбинация от етажи по определен ред, можеш да отидеш в друго измерение, съвсем различно от нашето. Комбинацията от числа като цяло няма никаква логика, но на последния 5 етаж в асансьора се качва жена, която ти нито трябва да поздравяваш, нито трябва да я поглеждаш, каквото и да става. Ако след това ти натиснеш първия етаж, автоматично асансьора ще те прати на 10-тия. И тук вече, като се отвори тази врата на асансьора, се смята, че ти отиваш в друго измерение, което е коренно различно от нашето. Неща като смартфони, часовници там не работят. И най-страшното за мен е червеното небе. Да, знам, че звучи странно, защото все пак ти си в различно измерение, а мен ме притеснява червеното небе. Но аз, като съм гледала такива sci-fi филми и когато съм на друга планета, винаги супер много ме е било страх от различното небе. Направо ето тук нещо в мене, не знам, просто се преобръща. И тук трябва да кажа, че аз не вярвам естествено тази легенда, но не бих я пробвала, разбира се, заради червеното небе. Та въпросът ми тук е, понеже моя профил е доста строго насочен към митология, дали ви е интересно да чувате и подобни такива неща? Води се за крипипаста и е народно творчество от наши дни, така че много ми е интересно да ми кажете какво мислите, дали са ви интересни такива теми.